Здравейте, колеги! Здравейте, земеделски производители! Днес се намираме на едно поле в село Златна Нива, в землището, обработвано от кооперация Бразди ООД. Беше установен преди няколко дни недостиг на мед в културата пшеница. Недостига на мед при културата пшеница се изразява в начален етап с побеляване върха на пшеницата, на листата на пшеницата. На по-късен етап е възможно, както тук в случая също има, пречупване на върха. И разбира се, ако този недостиг не бъде преодолян на време, е възможно на още по-късен етап самата пшеница да загине или евентуално да изкласи без да има зърно в класа, т.е. да бъде с нулев добив. Това намалява и поглъщателната способност на самото листо да фотосинтезира. В момента, да речем така условно, може да го кажем, че между една четвърт и една трета листото е загубило своята поглъщателна способност, което означава съответно и горе-долу, нали, минус на този етап във формирането на добива. Проблемът може да бъде преодолян с приложение на Лебозол Мед 350. Дозата е 50 мл на декар и аз считам, че след около 15 на дни, само да има възможност, разбира се, да позволяват климатичните условия, след 15 на дни отново ще ви поканя на това поле, за да видим каква ще бъде разликата, тъй като това, което правим в момента, е нещо да демонстрираме. Ние ще оставим две контроли, където ще има използван продукт Лебозол Мед 350 и съответно неизползван продукт, за да видим след 15 на дни каква ще бъде разликата. Проблем установих преди 2 дена. В посева има едно изжълтяване на листата. За вас това е сериозен проблем и е важно да се отреагира максимално бързо, за да бъде възстановен посева както трябва, за да не пострада бъдеще реколтата. Надявам се, че ще бъде решен проблема. Няколко са причините за дефицит на елемента мед в пшеницата. Една от тях е свързана с климатичните условия. Поради липсата на сняг през зимата и недобре уплътнената почва, кислорода достига до долните почвени слоеве и води до окислителни реакции, което допринася за образуване на различни химични съединения и медта дори и да е налична, тя е вече в неусвоима форма. В случая да, мед се препоръчва, ако има такъв недостиг на полето. Определено се препоръчва и хубав продукт наистина се съдържа. Това са немски торове. Бих искал да отбележа и да благодаря на нашия дистрибутор от град Шумен, фирма Агроекип ООД, която така се намеси на време с установяването на този недостиг, на време ни уведомиха и имаме действително възможност да вземем отношение, да покажем и да демонстрираме нашата сила на Лебозол и знанията на агрономите в Лебозол. Очаква се, след като бъде обработен посевът с Лебозол Мед 350, листата, които имат наченки на пожълтяване и в тях има все още фотосинтеза, да възстановят дефицита на мед и качеството на листната петура. Новите листа, които се появят, ще бъдат изцяло зелени. Аз считам, че с едно третиране бихме могли да преодолеем настоящия недостиг, но все пак всичко е в ръцете на климатичните условия, на метеорологичните условия. И ако времето не се стабилизира, т.е. не са позатопли, за да се разпаднат тези съединения, тя да стане достъпна. На по-късен етап, в фаза изкласяване, е възможно отново да се третира с около 8 грама активно вещество, мед съдържащ продукт, тъй като в фаза флагов лист и в фаза изкласяване, при недостиг на мед, често се получава изкривени класове. Това е един признак, че на този етап от развитието на културата също изпитва недостиг на мед. Медта участва в синтеза на белтъчини и азотно-фосфорни обмен. Укрепва клетъчните стени и добре снабдената с мед пшеница има устойчивост срещу гъбни патогени.